Уей, гайс, Ютуб, Синитули 10 и днес играем в Муца Уилк Варс, епизод 1 и Спаун Хоме Хим и това е моята къща. Както виждате, няма много хубави работи. Но, пак става. Имам ето тази чудесна брадва. Арчиков стрелар. Добре. Сега ще питам и мой приятел. Дали може да направи едно нещо. Нещо. Добре. Успях нещо, което исках да направя. Това е другата моя резиденчън. И друго хоме. Ето там живе Артик. Стролер. И ето това е къщата ми. Дойдох само да си опаковам багажа. Добре, тези странични пътники няма ми трябват. Окей. Добре, тук тези работи ще ги оставя. Ето тея. Добре, тук вземам малко. Т.е. всичко, което мога да победя. Изхабените работи няма ги вземам. Някои работи през Ender Chest ще ги пренася. Той имаше Arctic. Arctic Obstroyer ми трябва да има. Един Ender Chest. Добре. Уха, костат капич. Уха, уха, уха. Не, последното е за Golden Apple. Няма се так най-много. Всичките си Golden Apple, които намеря, ще си ги взема. Бачи, само един стак ли, бе? Бачи, чека само с... Чека да си увлека броните. И където намеря, още брони вземам. Добре. Ще взема... Не, това няма да го взема. Само не изхъбено, защо ще взема. Това ми трябва. И то искахме нещо на къвти. Къвти става. Ти пак какво? Ето и най-силната ми броня. Ето и той. Най-силната ми. Protection 5 и Upgrading 3. Нече полезност. Хоме. Добре. Само трябва в един евент да участвам и съм се напълно участвате. Добре. Ето тук става да се ги сложа. Пълно е... Добре. Шарпет. Така. Окей. Ей, така се прави, дами и господа. Това е моята любима марка. Аре, бе. Няма се разберам с тебе. Нито хубаво, нито гадно. Вот така. Yes. Пидал, ех. На от любимите ми брадвички. И от мечове, да. Оли. Махай се.
Добре, това е странно. Не съм му сложил рез, а ти си го открил. Ти своя да си направиш. Ти можеш своя да... Ами, дами господа, гледате ме, Гаме Мода е нова. И как да не мога без рез такова красиво хоме. А той на креатив и човека такова е така. Стоя е така. Ле. И можеш да го направи по всяко време ти нещо. По всякакво време, ама по всяко. Заразал. Чакай, какво пише? Зарязал той тая къща парай пари квот. Да си гледа работата. Джамп рин. Някакъв странен меч. Който ми е странничок. Добре. Ковчите не мога да поставим и там. Добре. Окей. Варпъпа. Добре, да видя кой имам, кой нямам. TNT Boss Pro Master Drop-а. Добре, един дойде. И се радвам да го направя на 200. Добре, да взема... Значи, прави се така. Вземам си спитки. Вземам си стренч потинки. Пия ги. И ако и... ако и нуб, го убивам. Ако и по-силен, почвам да бягам с питото. Аха. Ха, ето, може да ме убия, но по-силен съм тебе. Аз съм го убила. С така, братва. Пидал. Значи... Добре, Синтул 10 онлайн. Така, добре, нашли. Мацалел кварц. Ей, така, нататък. Още и че имам лъквен, пък се иска да не. И нямам стрим за това тях. Ало, лар, Така трябва да слад за не спамин. Така е много. Така е така. Пепи, напротиваш. Да, айпито ще е в описанията. Оли! Не съм хагал. Бълвам се. Резлея. Значи той е нуб. Ще го убия. А пак да съм си изпил странича. Това. И ако ме убива, да съм готов. Елан бе. Айм ноу. Маме, сега ще умреш. Сега ще умреш. Ва. Много вземам, нали? А? Много вземам, а? Само бос. Махай сега, тапак. Маля, аз умирам. Знам какъв е меч, шар тройка. Мечът ми е такъв. Лего, как се скъри. Добре, в този епизод сигурно ще ви покажам мъцавил кварц, какви ларпове, но първо ми се прави малко ПВП. Мемна.
Нуб. Дами и господа, както казах, нуб. Нуба си нуб. Добре, протекшен четворка. За всички. Мога да ме убият. Абе, колко в този сервер има прото и нубове? Например, Arctic Ops Troller, който сигурно му знаете акаунта и той снима. С мене. Той е ми най-добър приятел. И така. Е много силен в PvP-то, например. Той е даже ми учител по PvP и така нататък. И... Хоме, чакай да видя то. Какво е станало с моето хоме? А го грилфа оказва на Нед Старк. Да се маева, защото не го ще. И... Как си... Някой гранията не ми засва. Моля ти се. Ар, стига. Ако искате да ме видите парите, първо не се питайте. Парите ми ще бъдат също в описанието, но вас не ми интересуват парите ми. Не, че се фаля с колко много пари имам и така нататък. Нямам една брада, която е направена с чиит. Си я обичкам много. Бати съм какво казах и се обичкам много. 20 няколко. Така ето така. Така да могат да се отварят. Ами, сега да ви кажа честно ли той. Човека си зарязал хомото вече и си направил друго. И идва тук и гледа, че аз съм му взел хомето. Ами, да го е реснал. Аз с кой съм виновен да го е реснал. Такова хубаво хоме не се... Значи, Arctic Ops Troller ми вика, явиш там, има хоме. Там има хоме. И аз отивам и той каза 1000%, че ще има ест. Рез. И аз викам определено. Такова хубаво хоме. Отивам и няма рез. И гачи станат. Там така. То няма рез и аз колко правиш, колко съм сега го направих. Реса. Ми... Ами, знаете какво ще правя? Да, варповете. Започваме от първия варп. Уха, добавя се нови варпове. Варп... Чакайте, че... Мисля за надолу. Ент. Ент. А, чакай. Има някакви джампове, където айтемите ти изчезват, пък не искам тези айтеми да ми изчезнат. Точно тази брадва пък не. Нещо. Сам който чест мога. Имам много честове и отвънка имам. Но още че трябва участвам в един ивент. Добре, варп. Къде бяха отива варповете? Аха, ето. Х. Е. Р. Р. Зумп. А това е джамп. Аха, това е... Още не. Аха, значи джампа не е готов. И така нататък. Добре, варп. Варп.
Une ch. Добре, отиваме на този. Warp Enchant. Да, тук ти и така, тук ти е безплатен лапис. Съм. И така, free item. Добре. Warp Enchant. End. Warp End. Аре. Енд. Добре, още няма Warp End. И май са го премахнали. Event. Warp. Event. Чакайте, че така обърках. Event. Добре. Това е Warp Event, това е гадния джумп, който направо ти изчезват работите. Не. Добре. И падате тук и така нататък. Тлава да умрях, тлава. Се връщате откъдето сте се продължили. Ами, още колко варпа да въпкам. Чакай му тук. Но, то пак. Хоме. Спам. Оре! Оле! Умрай! Добре, хоме. И така покажах колкото са мои повече лапове. В друг епизод мога да ви покажа повече. Гор. Снима. Афляха. Това е най-нерпева. Ще фърля. И може да снимам повече. Бях обещал, че ще снимам и ето снимах. Ами, ако искате още от моите видеоклипове, абонирайте за мен, напишете нещо в коментарите и до следващи.